Днес ще си избирам с какво ще си направя грима спрямо този филтър, така че нека започваме. За база не съм пробвала нито една от тези, но съм чувала добри ревюта за тази на NYX, така че ще изберем нея. Така, фондютен не съм пробвала нито един, освен този на Giorgio Armani. Аз го ползвах преди доста години, така че може да са сменили формулата му, но тогава ми хареса. Така, кой коректор ще избера? Този на NYX, защото съм го пробвала, но е по-подходящ за момичетата, които предпочитат нещо по-кривно. Така, от тези бронзъри съм пробвала само този на Physical Formula, си избирам него. Руж Милани, това са ми любимите ружове. Хайлайтър, честно казано, течен хайлайтър не бих ползвала, харесвам тези на Essence, така че Essence. Спирала, разбира се, че Maybelline. И лип глос Fenty. Бере, това ли е? Има ли още неща? Аз нито очна линия ще си сложа, нито нищо. То това грим ли е изобщо?